Здравейте и добре дошли в новия видеоклип от поредицата SKE Insider Tips for PV Professionals. Казвам се Джонатан и съм щастлив да ви приветствам от името на екипа за продуктов маркетинг на SKE. Това видео отговаря на въпрос, който често получаваме в нашия екип за поддръжка на SKE. Какво всъщност прави AFCI и какви са нейните предимства? Ще отговорим на този въпрос в това видео. Ако искате да получите повече информация за този или други продукти, посетете нашия уебсайт на адрес ske-solar.com. В края на това видео ще ви кажем къде да намерите повече информация. Предлагаме и технически обучения за монтажници на фотоволтаични системи. С удоволствие ще ви обучим за този и много други продукти. В практическата част на тези обучения можете да видите колко лесно е да се използва фотоволтаик с продуктите и решенията на HWAI, FOSAONSOLAR. Повече информация за това и за партньорската програма на SKE ще намерите в края на това видео. Чрез използването на AFCI, съкръщение от Arc Fault Circuit Interrupter, прекъсвач на електрическа дъга, HWAI предлага по-добра защита срещу опасни електрически дъги и техните резултати. Ето някои от защитите, които предлага AFCI. Предотвратяване на пожар. Защита от електрически проблеми. По-добра безопасност за хората. Понижаване и защита от повреди на вещи. И повишаване на общата безопасност на електрозахранването. Позволете ми да обясня тази точка накратко. AFCI открива рано електрическите дъги, които са една от основните причини за електрически пожари. Като прекъсва електрическата верига веднага, преди дъгата да се превърне в опасен пожар, AFCI помага за предотвратяването на пожари. Електрическата дъга може да бъде рискова и за хората. AFCI помага да се намалят потенциалните електрически рискове за хората и да се направи всичко по-безопасно. Пожарите, причинени от електрическа дъга, могат да повредят много неща. Като спира електрическия поток много бързо, AFCI намалява въздействието на пожара и предпазва електрическите устройства, сградите и други ценни вещи. Добавянето на AFCI в домовете, фирмите и фабриките, както и на обществени места, прави електрозахранването по-безопасно. Така се създава сигурно и защитено пространство за жителите, работниците и посетителите. Предимствата на HWAI AFCI са многобройни. Чрез ранното откриване на дъги той намалява повредите и риска от нараняване. Той бързо спира електрическата верига, за да предотврати пожари. С нисък процент на фалшиви аларми, той работи надеждно. Също така HWAI AFCI позволява проверка и диагностика в реално време на възможни проблеми с захранването. За повече информация, моля, посетете нашата начална страница ske-solar.com. В раздела «Продукти» ще намерите всички продукти, които можете да поръчате сега. За всеки продукт ще видите цялата техническа информация, както и информационни листове, ръководства, кратки ръководства, видеоклипове и сертификати. В раздела «Поддръжка» ще намерите допълнителна информация за продукти, които вече не се продават, но все още се използват. Можете също така да изтеглите няколко продукта наведнъж само с едно кликване. Ако сте търговски инсталатор на фотоволтаични системи и се интересувате от обучение за този или друг продукт, Академията на SKE може да ви помогне. Тук ще намерите много възможности за обучение и цялата информация за партньорската програма на SKE. Ако това видео ви е харесало, моля, дайте ни палец нагоре и се абонирайте за нашия канал. Трябва да се сбогувам за днес. Пожелавам ви слънчеви часове и много забавления с вашата фотоволтаична система HWAI. Ще се видим в следващото видео с вътрешни съвети на SKE.